Добре ли си? Важното е, че си добре. Поне да ти знаех името. You see the ring bling, got the Bentley standing, don't need a man, yeah, I bought it. If I like it, then I get it, then I get it, cause I wanna pick cash and full, I bought it. Everybody moving slow, oh, I'm getting ready to go, oh. Don't need a suit and tie to get you back in line, I'm the one running the show, yo. Keep looking at me, yeah, I know you did. Making all the right moves, you wish you did. Don't get 50, I give 100%. Making all your moves with the relevant. Red bottom, yes, I'm coming through, yeah, I'm the man. And if you didn't hear me, I'ma say it again, girl, I'm the man. Пристани. Няма го. Точка по въпроса. Какво правите, бе, гени? Цъкаме си. Виждам, че си цъкате. Ама какво? Бордова игра. Сядай, ще бъде полезно. Бордова игра. Да ми е полезна. А не, бе. Я. Играта Всички парички дава възможност на младите хора да придобият финансови знания и умения, да взимат информирани решения за личните си финанси и така да се справят по-добре в живота. Абе, това наистина може да е полезно. Особено за да не спасям случай като твоя. Какво имаш предвид, Владо? Ай сега, да те питам ли къде са всичките парички? Добре, окей, имаш право. Не знам къде са. Няма ги. Добре, може ли аз да играя тогава? В магазина приемат само кеш. Какво правиш? Теглиш пари от кредитната си карта, поръчваш си продукта онлайн. Да, отказваш се от покупката. Как ще се отказваш, бе, човек? Как ще се отказваш? Тази игра не трябва да се отказваш. Или теглиш, или поръчваш. Окей, тегля. Добре. Ето, виж, никой не трябва да се отказваш. Иди моя късмет. За малко фалит. На ръба с подарък. Ей! Къде тръгна, бе? Идвай да играем. Там е. Подарък. Добре, сега кой е? Аз съм. Казва се Явор, нов е и ние сме първи ден в училище. И? Не знам нищо повече, защо постоянно ми задаваш въпроси. Нали ти казах вчера, какво стана? Нямам това предвид. В смисъл хубав е, да, така е. Обаче чак пък толкова. Човек, той е супер потаен. И днес ме подмина, сякаш изобщо не сме се виждали. Не ти. Не искам. Прекъснах ли ви? Не, продължавайте, стана ми интересно. Извинявайте. Извинявай. Този тип разговори между часията. А ти? Чао, Изи! Чао! Аре, нищо не казваш.
Затова звъня, бе. Ало. Да. Викам, че днес ще е деня. Така да е вечерта. С те да имаме среща и май ще го бъде. Да, аха. Къде? Ами, в един ресторант. Ама какво значение има? Аз да ти благодаря. Ама ако не е удобно... Не, удобно е, да. Така де, исках да ти кажа, че нещата с Теди май ще се случат благодарение само на теб. Миро, всъщност не е удобно в момента. Добре, извини. Защо сме тук? Защото скоро ще ми трябва помощ и смятам, че ти може да си ми много полезен. Така ли? Помощ? Не си толкова глупав и можеш да вържеш 2 и 2, знам го. Впрочем, как е новото даскало? Липсваме ли ти? Изобщо даже не ми липсвате. На новото даскало същото като старото. Тук грешиш много. Чувам, че в новото има много интересни хора. Какво искаш, Радина? Съюзник, казах ти. Съюзник в какво? В каквото ми е необходимо. Във всичко. И защо реши, че точно аз ще ти помогна с това? Мога да ти дам една чудесна причина. Ако си мислиш, че не съм ги копирала. И имам цяла колекция такива видеа. Какво искаш? Просто да знам, че мога да разчитам на теб при нужда. Или? Сега сериозно ли? Ти май си доста кофти човек. Аз съм жертвата в тази ситуация. А ти? Просто пионка. И то само ако се съгласиш. Слушам те. Доколкото знам, вече си се запознал с Изабела. Изводът е прост. Бях проводник на чуждото щастие, а моето оставаше на страна. Явно просто не ми беше писано. Sometimes I feel that I can do anything. I walk on clouds, making it rain. Oh, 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 I can do anything. Oh, oh, oh. Влюбването било като пиянството, казват. Сега го разбрах. Заради махмурлука. За пръв път ме болеше толкова. Тъпото е, че тогава при мен имаше само махмурлук, без пиене. Поне да се бях напила. Не. Трезва, сама и с болки. Супер.
Ей, Хей! да поравим малко заедно. Да? Какво става? Готина шапка. Мерси. За махмурлука казват, че клин избива. Тогава вярвах тази глупост и реших да пробвам. Само да знаех колко грешах. А впрочем, какво става с него? Нищо не се чуваме. Нещата приключиха. И по-добре. Не ми се струваше много щастлива с него. Да, ама ще трябва да се чуя с него да му кажа, че май става баща. Моля? Да, влюбването наистина е като пиянство. Вместо да бъда до най-добрата си приятелка, аз причаквах момче по коридорите на Даскал. Виж какво, това няма да стане. Интересно ми е защо реши така? Защото това, което искаш от мен е нередно. Виж сега, аз не се занимавам с тези неща случайно. Знам от какво имат нужда хората и знам, че ти имаш нужда от Боби и Боби има нужда от теб. А ти от какво имаш нужда, онова момче явката? Здрасти! Добър вечер.